Родители се борят за правото да погребват мъртвородените си бебета. Те настояват да им се даде правото да кремират и да погребват децата си. Според сега действащата нормативна уредба, болници ги изгарят като биологични отпадъци, а всяка година у нас се раждат около 600 мъртви бебета. Десетки балони полетяха в небето над София. Родители ги пуснаха в памет на невидимите си бебета. Един от тези балони е втората рожба на Бояна Петкова. Аз искам детето ми да си е при мен, независимо, че то не е живо, защото всяка майка иска да се грижи за децата си. И това е единственият начин, по който можеш да се погрижиш за едно мъртво бебе. Просто няма много начини. Това е един от много малкото. И може би това, което правя сега, е в някакъв смисъл също заради детето ми, защото това е начин тя да остане, всичко това, което ни се случило, да има смисъл за някого и нещо добро да произлезе от всичко това. Родители се събраха на мирен протест пред Здравното министерство. Те настояват да им се даде право да погребват мъртвородените си деца. Според практиката, сега те стават собственост на болницата и тя ги изгаря като биологичен отпадък. Подкрепям протеста като майка на 3 деца. Тук съм от съпричастност към моя приятелка, която си изгуби бебето. Смятам, че е изключително нехуманно това, което става с децата, които са преждевременно или мъртвородени. От всякаква морална и етична гледна точка, родителите имат право на време да се сбогуват със своите деца. Смятам, че здравеопазването има задължение към нас, хората, да се отнася към нас като към човешки същества. Защото ние не сме просто организми, а сме хора с чувства. България е единствената европейска държава, в която родителите не могат да получат дори урна с прахта на бебето си или гробно място, което да посещават. Неправителствени организации внесоха в Министерството официално писмо за спиране на жестоката практика. Промяната е изключително лесна. Тя може да стане просто с дребна поправка на наредба номер 2, която е за здравните изисквания към гробищните паркове. В момента защо се случва това? Защото за да бъде погребан покойник в България, трябва да има акт за раждане, акт за смърт, има и ЕГН, каквото на мъртвородено бебе няма. Ние просто искаме в случаите на мъртвородени бебета да може да става погребването или кремирането единствено и само въз основа на един акт за смърт, един акт за раждане, в който пише, че да бебето е мъртвородено. След срещата в Здравното министерство се оказа, че протестът е трябвало да бъде пред друго ведомство, това на правосъдието. За да се преустанови нехуманната практика с мъртвородените бебета, може да се наложат промени в Закона за гражданската регистрация.